Родителите разделени на две. Не искат видеонаблюдение, а и защо това е невъзможно, след малко в новините. Среща на Асоциацията по ВИК в присъствието на заместник министър. Решенията. Лаборатория за ненасилие. Нов проект на Сдружение Самаряни. Госпожи и господа, добър вечер. 20 февруари. Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. От 12 детски градини имаме обобщени резултати от анкетите сред родители за това да има ли видеонаблюдение. Това заяви пред камерата на телевизия Загора заместник кмета Иванка Сотирова. Припомняме, че преди седмица на съвместна среща по темата бе решено да се проведат анкети сред родители на тема съгласни ли сте или не да има видеонаблюдение в детските градини. За информация, общо 27 градини са на подчинение на община Стара Загора. Госпожо Сотирова, в началото на миналата седмица се проведе една среща по темата за видеонаблюдението, насилието в детските градини в община Стара Загора. И тогава излезнахме с решение всички присъстващи, разбира се, в лицето на община Стара Загора, до днес да се направят такива анкети сред родители, да или не видеонаблюдение. Има ли вече резултати имам днес? Резултати, да, благодаря. Имам резултати от снощи. Разбирайте от вчера от работния ден, 12 градини с обобщени резултати от анкетите. 47% приблизително от родителите са за. А от обслужващия персонал и педагогическия 7%. Това е осреднената цифра от тези 12 градини. Днес ще имам в края на деня, просто днес не съм обобщила финално резултатите. Всички детски градини имаха това задължение да проведат тази анкета. Тези да анкетират родителите, и то от двамата родители, както и персонала. Но правя едно уточнение. В Стара Загора има 14 градини, които имат не видеонаблюдение, поставени камери на входа, външно, на входа и някъде в коридорите. Тези камери обаче, те са с превентивна цел при евентуални лица, които нямат достъп или взлом с някакви такива набези. Те са с тази цел поставени. Няма директно излъчване. Срещите, които проведохме в Стара Загора с родителите, имате информация, че и снощи бе проведена такава. На тази, и последно вземам повод от снощната среща, ако градините, които не са снабдени с камери на входа, бихме могли общината да инвестира. Имаме разговор с кмета и с директора на финансова дирекция, може да се направи такова кабеляване. Защо не може да има видеонаблюдение 24 часа онлайн в детските градини, не само в община Стара Загора? Какво предстои като регламент по темата от месец май на 2018 година? Ще разберете от разговор с заместник кмета Иванка Сотирова в предаването Сутрин с нас утре 21 февруари. В Стара Загора се проведе среща на Асоциацията по ВИК. На нея присъстваха заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството Малина Крумова, управителят на ВИК Стара Загора инженер Румен Райков, представители на общините от областта. Председател на срещата бе областният управител Гергана Микова. Участниците във форума обсъдиха прединвестиционните проучвания по проекта подпомагане на регионалното инвестиционно планиране на отрасъла ВИК, който се финансира по оперативна програма «Околна среда». Стойността на този проект е 60 милиона лева. Различното в него е, че бенефициенти този път няма да бъдат общините, а ВИК операторите, които ще носят отговорност за неговата реализация. Проектът обхваща 14 обособени територии, обслужвани от консолидирани ВИК оператори. Старозагорска област финансиране по него ще получат 4 общини с население над 100 000 души,
Стара Загора, Черпан, Казанлък и Раднево. По време на дискусията от страна на общините бяха повдигнати редица въпроси, касаещи както изграждането на нова ВИК мрежа, така и поддръжката и присъединяването към вече съществуваща такава. Аз се надявам, че това ще бъде само първа наша среща. Разбрахме се с всички представители на ВИК асоциацията, въпросите, които ще възникват в течение на работата и на подготовката на проектите, да ги получаваме своевременно, за да могат те респективно да получават своите отговори. Част от въпросите бяха от по-малките общини, които не отговарят на условията на проекта и няма да бъдат обхванати от него. Техни представители се интересуваха от възможностите за изграждане и поддръжка на нова ВИК инфраструктура и за потенциалните варианти за финансирането й. Заместник министър Крумова отговори на поставените въпроси и изрази готовност да изслуша и занапред всички мнения и предложения на общините относно промяната и подобряването на ВИК инфраструктурата и обслужването в регионите на България. Хиляди българи от цялата страна се включиха с нощи във възпоменателното факелно шествие в Ловеч и се преклониха пред паметта на Апостола на свободата. То бе организирано за пета поредна година от патриотичното гражданско сдружение Ловченци по повод 145 годишнината от гибелта на Левски. Сдружение Самаряни проведе среща-дискусия с медиите в рамките на най-новия си проект «Лаборатория за ненасилие». Представен бе и екипа, който ще реализира планираните дейности по проекта, конкретните инициативи и подходи. Вижте още. Сдружение Самаряни проведе среща-дискусия с медиите в рамките на най-новия си проект «Лаборатория за ненасилие». Дискутираха се проблемите, свързани с стереотипното мислене по отношение на половете роли и идентичност, щадящото интервюиране на жертвите на насилие или трафик и адекватното отразяване на проблематиката и събитията, свързани като цяло с насилието над жени и момичета. Целта е да обърнем внимание на преживяванията на един човек, който е пострадал от насилие, това, което се случва в неговия собствен мир, в неговото съзнание, това, което той усеща, когато е подложен на едно интервю, на едно представяне на собствената му малка лична житейска ситуация в публичното пространство, как той се чувства, когато стане обществено достояние, това, което преживява на фона и на личните му емоции, които бушуват в него, несигурността му, колебанието му как да постъпи, какво да направи и какво е отношението на медиите в този случай, как те могат да отразят по един щадящ начин това, което се случва, не излипоставящ, не нараняващ, не донасящ до допълнителна криза и сътресение в този човек, освен на личната му житейска ситуация и това, което публичното пространство би отразило, как да бъде адекватно споделено и как това да предизвика такава обществена реакция, че да се получи подкрепа по-скоро, а не осъждение, обвинение или раздухване просто на случая.
Добре, а когато такива случаи на насилие станат обществено достояние и както се изразихте, биват раздухани от медиите, това положителен ефект ли има върху решаването на случая или отрицателен? Много зависи, защото колкото повече такива случаи станат явни, се вижда колко е широка проблематиката, това, че има нужда да се търсят решения, че има какво да се направи, че общественото отношение може да повлияе върху практиките в тази посока. От друга страна, лично и конкретно може да доведе до ретравмиране на преживелите насилие. Разкриването на личната и конфиденциална информация може да нарани, може да затвори, може да доведе до депресия, така че трябва да бъде щадяща към персоната и към конкретната личност, запазена по-скоро в конфиденциалност и да бъде изваден на преден план проблемът повече, а не конкретната житейска ситуация на конкретната личност. Проектът Лаборатория за ненасилие е финансиран от Фондация Български фонд за жените. Финансирането е в размер на 2500 лева. В дейностите ще бъдат включени ученици от горния випуск, 8-12 клас, за да се повиши информираността им, с което да се намали риска от попадане в ситуация на насилие или трафик, както и да се даде възможност за запознаване с приложими комбинации от верни решения за излизане от подобни ситуации. Криминалната хроника. Осъдиха условно 18-годишен младеж за хомосексуални действия с малолетно дете в Стара Загора. Подробностите. По обвинителен акт на районна прокуратура Стара Загора е осъден С.И. на 18 години за това, че на 29 май 2017 година Стара Загора извършил полово сношение с лице от същия пол, като употребил за това сила и деянието е извършено по отношение на лице, не навършило 14 годишна възраст. Районен съд Стара Загора е разгледал делото по реда на съкратеното съдебно следствие в едно съдебно заседание. Участвалият съдебно заседание прокурор е поискал на подсъдимия да бъде определено наказание 3 години лишаване от свобода, изпълнението на наложеното наказание да бъде отложено за срок от 5 години. След като бил признат за виновен, районен съд Стара Загора е наложил на подсъдимия съ и наказание лишаване от свобода за срок от 3 години условно с изпитателен срок. Уважен е граждански иск в размер на 7 000 лева. Присъдата подлежи на обжалване и протестиране пред окръжен съд Стара Загора. Ученици на средно училище Максим Горки представиха на испански език театралната постановка 300 милиона пред старозагорска публика. Представлението се състоя в кукления театър и бе последната репетиция за младите актьори преди участието им на Националния фестивал за учебен театър на испански, който ще се състои в София на 23 и 24 февруари. Театралната постановка 300 милиона е написана от аржентинския писател и журналист Робърт Арлт. Режисьори на написаната през 1932 година пиеса са учителките по испански език Адела Гранеро и Нурия Иглесиас. В ролята на прислужницата бе Присиана Люцканова. Мария Озунова игра Рокамболе. Мария Георгиева, дъщерята на прислужницата, Виктория Бояджиева, красивият мъж. Сава Калина Ангелова Смърта, Анжели Мънчева Мъжът Куп, Ида Дамянова Азусена, Беатрис Иванова Гризелда, Зара Теодосиева и Теодор Лоткаджиев се погрижиха за озвучаването на постановката. С произведението 300 милиона старозагорските ученици ще представят града на ученическия фестивал за испански театър, който ще се проведе в залата на Натфис Кръстю Сарафов в петък и събота за избора на пиесата. Четохме много и ни трябваше много време, за да подберем това, което искахме, тъй като имаше някои, които не бяха подходящи. След това пратих нещата на Адела и там вече обсъдихме. И после се забавляхме много с кастинга и с самите репетиции. Актьорите на Максим Горки участват за поредна година на фестивала, организиран от отдел образование на посолството на Испания в България със сътрудничеството на МОН. Старозагорското училище ще има конкуренцията на над 20 училища в 19-тото издание на конкурса. Днес видяхме това, което не беше наред. Видяхме и много неща, които бяха добре. И смятаме, че в Натвис ще отидем подготвени, въпреки че е нормално да отидем
малко притеснени за представянето си там. Доволни ли бяхте от самото представяне тук? Актьорите и самите ученици, които са, научиха някои неща на испански, нови, упражняваха се много денонощно и освен репетициите, които ние им давахме, те се упражняваха много и сами. Искаме да благодарим на техниците, както и на самите актьорите, като да видим труда си готов на сцената пред публика, това е нещо, което за нас е прекрасно. По програма представлението на Средно училище Максим Горки на фестивала в София трябва да започне на 23 февруари от 18 часа и 25 минути. Спортните новини. Спортен клуб по художествена гимнастика Берое завоюва общо 41 медала в различните дисциплини на завършилия през уикенда международен турнир за Купа Берое. Над преварата взеха участие близо 400 гимнастички. Клуб по художествена гимнастика Берое завоюва общо 41 медала, от които 15 златни, 10 сребърни и 16 бронзови на провелия се в Стара Загора международен турнир. Надпреварата за Купа Берое се осъществява за 8-ми път в града на Липите и се радва на изключително голям интерес. Участие взеха близо 400 гимнастички. Най-малките възпитанички на клуба домакин се представиха много добре в многобоя. Девойките младша възраст показаха най-новите си съчетания, а една от най-титулованите гимнастички в клуба, Стейси Банчева, се класира на трето място в международното класиране във възраст жени. И тази година национален фен-клуб Берое организира атрактивния конкурс Мис Берое Фенка. Феновете на Старозагорския клуб избират най-красивата привърженичка на тима. Желаещите да се запишат в конкурса трябва да са навършили 14 години и да изпратят свои снимки и информация за себе си на мейла на клуба. Победителката ще бъде обявена на 8 март, Международен ден на жената. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Още новини в сайта ни загораnews.bg.